И здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм ProBG и днес ще играем в един сервер Skywars. И така, да започваме. Ще го сложа IP в сервера на описанието на клипа. Така, започваме. Трябва да съберем 8 човека, мисля, че максимум. За сега сме 5 от 6 или нещо такова. 6 от 6, мисля, да почвам след 10 секунди. Да, там има човек. Там има. Щом сме 6 от 6 максимум. Сега 4-3-2-1 ще започне играта. Така, от нещо се бърна, след 10 секунди ще започне, не след 5 вече. Надявам се да започне по-бързо. Yes, тръгнахме. Да си отберем най-нужните неща. Взимам лавата, XP-то, за да може би в някой страни да повече демидж. Лъка и стрелите. Ще си напълня XP-то. Ой, мислях, че скочих. Така ще отида до отсрещния остров. Не ми се занимава сега да се опитам да оцеля. Направо ще отида до него. Оп, някой стреля там, само да не е по мен. Ще я върха. Къде е той, бе? Ето го. Yes. Убих го. Падна ли нещо хубаво? Не. Не знам защо. Този няма нищо в себе си. Кофти. Има нещо нещата, не знам за кого не ги взех или може би ги взех. Така. Хоп, тук какво има? Ще взема камъка и платя. Така, отсреща да какво има. Ще се опитам да победя, както съм започнал да играя. Както си купих Minecraft акаунта, както съм си го закупил, опитах се, първият ми сервер мисля, че беше този и се опитах, първата ми игра да беше Уау. Нещо да би много здраво, не знам що. И се надявам поне веднъж да победя. Няма ли нищо в това, бе? Надявам се сега да победя. Ако победя, докато снимам клип, ще бъде бати якото. Никога не съм побеждал до сега, но надявам се да победя. И да... Хоп. О, има някакъв там. Не, излез. Победи го, мисля, че. Само да не умра от... Победих! Кеф, за първи път побеждавам, докато снимам клип и бати якото. Много съм луд. Ще се началото на клипа ще да кажа, ще играя докато не победя, но клипа ще да бъде много кратък, така че ще играя, може би още една игра. Така. Някакъв друг мав сме. Има човек и там има. Там трябва да има. Започнахме. Кеф. Хоп. Така. Всъщност да.
Кеф, кеф, кеф. Някой ме стреля, усещам. Фак. Да ме учи и бах ти фара. Не трябва да си го помисля. Надях се, че ще успех да победя тази игра, но явно не успях. Сега съм на какъв мап съм, но някакъв, дето мисля, че до сега не съм бил, а не бил съм. Аз ще съм на нещо много по-ботско. 7 от 8 играчи сме, започвам след 10 секунди да победя. Радвам се на скина си. За новия харесал, сам съм си го правил. Има някои неща, те трябва да го правим, особено и тук и така. Под врата. Не съм много добър в правенето на скинове, но ще се опитам да си го правя максимално. Така. Хоп, тук имаше Ярон, добре. Дъма. Кеф. Не. Ти откъде излезе, бе, пич? Нищо не жалам, правиш педал. Тук какво имаме? О, не ми трябва. Надявам се. Добре, хоп. Yes. Успях, какво има? Ооо, fuck it. Diamond. Имам diamond. Iron. Не се отбавя за такова. Iron hit. Enchant. О, добре. Бо, нямаме стрелили. Надявам се да не ми види нещо. Не! Как можах? Не! Бях толкова добре облечен. Уоу, на този мап вече май не съм. Не, пак съм бил. Явно на почти всички съм бил 3 от 8, 5 от 8. Сега почвам след 90 секунди. Така. Хайде де. Но аз не се занимавам да си правя. Да оцелявам. Бих вече една игра, пък може би да ви кажа, че стои преди да съм побеждавал, но
О, ти ще умреш. Знаех си. Просто си го знаех така, защото съм си про. И ти ще умреш. Не. Не. Как можах? Какво можах да участвам? Shit. И дисконект от сервера. Нямам си представа защо. И добре. Това е бил днешния клип. Благодаря за гледането. Пишете